Control. В един убийствен концерт в оригинален състав с Колю Гилъра. По повод 5-ия рожден ден на Радио Тангра Мега Рок. 24 март. Зала Универсиада. За специалното участие на Марк Фогос Кастърс от Амстердам и The Pomorians. Билети в мрежите на Ticketstream и Eventim. Не пропускай този луд концерт на 24 март. За съдействието на Tuborg. The fun starts here. И с приятелското рамо на Jack Daniels.